Казвам се Борислав Йорданов, в диджейските среди съм познат като Not Easy. Как стигнах до тук? С много труд и нерви. Слушам по-стари неща, които доста голяма част от тях ги няма по стриминг платформите и за мен това е единствения начин да мога да слушам дадени изпълнители или парчета. Просто един носител, на който мога да слушам музиката, която ме кефи. Кога стана нещо повече за мен? Може би началото на 2000-та година. Тогава тренирах брейк и в залата чух няколко по-специфични парчета с перкусии и това запали искрата в мен да започна да се интересувам, какви са тия звуци. Оттам започнах да търся подобна музика. Лека по лека разбрах, че това са парчета от 60-те, 70-те, 80-те години. Интернет все още не беше толкова навлязал и единственият начин, по който можех да имам достъп до такъв тип музика е да имаш самите плочи. От тогава лека по лека започнах да събирам плочи. В един момент започна да ми стане интересно как се правят плочи, докато накрая започнах и аз да правя това. То си беше по-скоро някакъв естествен процес, защото имам доста приятели, които правят музика. Също и аз колекционирам семпли, дръмбрейкове и имам някакви неуспешни опити да правя нещо. Но в един момент хората около мен, които правят музика, станаха толкова много, че реших, че би било много яко тяхната музика да бъде на грамофонна плоча. И може би преди 7-8 години започнах да се интересувам как става това нещо. И след много четене, проучвания, нерви, накрая се здобих с машина, която може да записва плочи. WaxBG, в началото идеята беше да е един сайт, в който вземаме интервюта от български музиканти от 60-те, 70-те години. Тогава заедно с един приятел, Илиян Сабадошев, DJ Fortin Brass, с него се срещахме с различни музиканти и разказваха ни най-различни истории от миналото. Тия неща ги публикувахме и след като си взех машината за плочи, тогава вече цялостно промених концепцията на сайта, докато днес е единствено за запис на плочи. Да, общо взето всякакви хора си поръчват плочи за сватби, кръщенета, рождени дни, музиканти, албуми, рап, метал, чалга. И това се прави на плочи. Всеки клиент си е клиент. За мен най-интересните са предимно хип-хоп и фънк ориентирани изпълнители, просто защото това слушам. Но някои от по-интересните проекти, над които съм работил, имаше един стартъп, който отглеждаха някакви бактерии и някак си бяха записали звука от растежа на тия бактерии и после от това нещо бяха направили някаква музика и тия бактерии някак си ги бяха вкарали вътре между две плочи и това нещо се продаваше някъде. Плочи с бактерии. Друг такъв интересен проект беше едно семейство влязоха в студио и там си записаха историята, как се запознали и идеята на това нещо беше да запечатат плочата за детето си, то да я отвори след 15 години примерно, да знае историята на родителите си. Разликата между стандартните преси и тези е, че стандартните преси са по-скоро за мащабна продукция. Там минимум може да направиш 100, 200, 300, докато при тези, още наречени late cuts, минималната бройка е една плоча. Това е изключително подходящо за диджеи, които си правят разни техни едити, ремикси или
някой, който си е записал албума в мазата и иска да даде 10 плочи на приятелите си, с такива хора е най-подходящо. Случвало се да прави по 150-200 плочи, което е малко трудоемко, но оцелях. Съвета, който бих дал на артистите е да си направят предварително пазарно проучване, колко плочи биха могли да продадат. Те там долу въгъла имам около 400 непродадени плочи, които са платени предварително. И усещането е малко неприятно. Дали ако е някой по-комерциален изпълнител, е окей да направи 300-400 бройки, докато ако е някой по-underground, по-скоро да тръгне по другия път с плочите, които ние предлагаме. Какво предстои за LaxBG? В момента работя по много сериозен апгрейд на цялата система, която на теория ще може да възпроизвежда професионално качество, ако мога така да го нарека. Всичката апаратура в момента се изработва и до няколко месеца очаквам всичко да бъде при мен и да заработи. На къде върви винил културата? Не знам, честно казано. Аз като излизам по базари, виждам най-различни хора да си купуват плочи, млади, възрастни. Надявам се единствено тия плочи да ги слушат, защото колекционерството на плочи е скъпо хоби и няма смисъл да стоят по някакви рафтове без да се слушат. Колко важна е музиката в днешно време за бибоите и бигърлите, за танцорите в брейк културата? Реално, ако няма музика, не знам на какво ще танцуват, но като един съвет, който бих дал е да слушат повече стара музика, защото тя в повечето случаи е била създадена от много добри музиканти и да се опитат да вникнат в структурата на самата музика. Всяко парче е разделено на някакви части и това би ги изградило като по-добри танцори, защото днешната музика е компютърна музика и са доста по-прости като структура парчета и не знам, липсва им нещо. Но много малко от новата музика лично на мен ми харесва и е изключително еднотипна. И това нещо, когато пускам, много ясно се вижда как хората просто броят 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. И целият им танц е очакване на една повторяемост. И ако има нещо по-изкривено в самото парче, сякаш забиват и се чудат какво става. Има ли все още такива хора, които ценят музиката и все пак не слушат само опростените битове и някак си търсят музиката в събитията, ако щеш, на партитата? Има такива хора, но за съжаление тия, които аз знам, са изключително малко. Става въпрос за нови, по-млади танцори, които да се интересуват от тия неща. И не знам, ще видим докъде ще стигне. Ако можеш с едно изречение или с една дума или с две, какво би било твоето послание към всички, които танцуват брейк? Да слушат музика. Разкажи ми повече за процеса. Как започваш, какви са винилите? Започваме с празна плоча. Има най-различни сетове. В този случай ще правим черна. Маха се предпазния слой. Слага се на грамофона. Отгоре се слага антистатична течност, която премахва пуканията, така да се каже. След което включваме вакуумната система, която ще изсмуква изрязания материал от пистата и това се случва до края на дадената страна.